Браво, бе! Не си смилиш от частичките. Госпожица? Някъде нещо? И за здравейте! Хайде! И браво на тебе! Искаш да се изкашляш мене? Как? Нищо му стана обаче на диска. Как плаче бебето? Сигурно му слагат абокат. Ама не води. То е по-мъничко, мамо, и по-страхливо. Повече го е страх. И води се вода. И ни го боскат повече. Пак само веднъж го боскат. Той е мъничко и те го държат, то не може да мърда много. Пък ти си голяма и много риташ. Не можем да те удържим. Ама като стана, като те голяма, Ще трябва да се тръскаш, така ли? като стана, Добре. голяма. Да не забравиш? Добре. Ти имаш ли вълшебна пръчка? Не. Къде може да намерим? Продават вълшебни пръчки. Ти виждала ли си някъде? Да питам утре в Пикадили дали имат вълшебни пръчки за принцип. За феи. Трябва да имат вълшебна пръчка за фея, така? Защото аз съм порасна и съм да стана. Като дзън? Като дзън? Добре, мама. С вълшебна пръчица и крилца. Да, и да се връща. Хората в пеперуди. Да превръщаш хора в пиперуди, така ли? Мен ще ме превърнеш ли в пиперутка? Каква пиперутка ще бъда аз, мама? Жълта и розова, аз съм най-красивата пиперутка. Ники, ще го направиш ли пиперутка? Трябва да бъде жълта и черна и кафява. Добре, те са мъжки цветове. 3 цвята. Добре. Някой друг ще направим ли пеперутка? Сашито. И тя ли ще стане пеперутка, бе, мамо? Иренка. И Толя. Най-добрите си приятелки. Страхотно. И четиримата ми приятели.
Сътесено. Ми ти каза само 3, мамо. М? Ами, Толя, Ренка и Сашто. Кой е четвъртия? Още 2. Толя, Ренка, Сашто. 3. Нали казваш 4? Кой е последния? Телето и малкият гост. С телето и малкия Гошко ти много приятели имаш, бе. Така ли? 4 приятели. 4 приятели. И там да се казва ресторан на майката. Така ли? И ти какво си? Детето. На кой си детето? Кой е На майка? майката. Коя е майката? Ами, Ренка. Ренка е майката. А малкият Гошко е таткото, така ли? Не. Телето. С телето играе татко и какво прави? Кара кола. И ходи на работа и за риба. Така ли прави с телето? А Сашето? Детенце ли е тя? Не. Фея. Фея! Сашето е фея. А Ренка? Майката. Ренка е майката. Ами, това е малкият Гошко. Той да не е кученце. Не, бой. Войчо! Вие всички сте ги измислили, а Толя? Толека. М? Каката. Каката? Твоята кака ли е, Толя? Тя по-малка от тебе, пък кака. Така ли? Така си измислихте. И къде живеете? Имате ли си къща? Там имаше една кухня. Имаше една кухня. И там готвихте. Да, видяхме. И живеехте в кухнята. И майка ви готвеше ли вкусно ренито? Вкусни манджи ли ви готвеше? Имахме яйца. Яйца! Пържени! Това ли ядяхте вие постоянно? Ама те не се си. Да, бе, мамо, знам. Но ти не ги заръба да ги пробваш. Не. Но, Не могат, ма ти пробва ли ги? Откъде знаеш, че не могат? право. Пробва, нали? Твърде ли са много? Какво друго правихте? На разкотки ходихте ли? На пикник в гората? Като излезете вънка, не сте ли вече семейство? Така ли? И майката разхождаше ли децата? Рейнито разхождаше ли? Държеш ли за ръчичка да излезете на разходка? Ако бяхме вече тода деца, щяхме на Ренка да има бебица. Еми, вие нали сте били деца? Ма тя е каката, ама на Ренито ли е каката или на тебе? На тебе, значи вие си 2 деца на Ренито. Нали така? И ти най-маничката ги играеш, така ли? А Войчото, идваш ли на гости или? Идваше. Играеш ли си с децата? Малкия Гошка си играеше с вас. Носиш ли подаръци? А Тонито каква е? Тя има едно бебе. Тя има едно бебе. Ама да знаеш, даже има такова легло. Какво легло има? За бебе? Да, с сабата. С? Дръжка. С дръжка. Да се дърпа. Браво. Да се дърпа на горе. Легло. И гледаше ли си го бебето? Да, не го дава. Даваш ли си го? Тя е много добричка. Ама, тя е камелия. Да изпъти. Ма
тя не го даваш. Той Браво, само на теб ли ще го даваш? тя Камелия беше много лош. Камелия беше лоша, тя чупеше играчки, така ли му? И затова само не го да. А- Беше много хубаво. Имаше беберон. Биберон? Зайце. И лапаше ли го бебето? Бре. Мъжичка. Яйства. Ама няма вода. Чашка без вода. Карай. Защото кухня не е. Да. Не можеш ли да ходите до туалетната да си спити вода? Ама имаш гърне. А ходиш ли за туалетната, като имаш гърне? Не. То кухнята. Имаше. До кухнята имаше гърне. За бебето или за вас? За бебето. За бебето. А то какво беше? Момченце или момиченце? Не мисля. А име имаш ли си? Как се казваш? Не знам. Ма имаше шапка. Шапчица, розовка, сигурно. Щом било момиченце. Ма той е било голяма красота. Вънка извеждахте ли го на разходка? Да? Аз го не. Ти го извеждаше. На теб ти го даваха. Браво! Ама то на Тонито ли си беше бебето или? Нейното си. На сонята. Не е на градината. Тя градината. Тя градината. Носи. Тя го носеше да си играете всички с него, така ли? Не. Мама не да. Само на теб го даваше, значи си били приятелки с Тонито. Браво на вас. Ще осветяваш ли още? Айде да, осветявай.